Чували ли сте приказката за 5 хляба? Как може да не сте я чували? Ще ви я разкажа. Голямо множество от народ последвало Исус на едно пустинно място. И там той лекувал болните. А когато се свечерило, към него се приближили учениците му и казали: пусто е това място, а времето напредва. Освободи тези хора да идат до околните селища и да си купят храна. А тогава той казал: донесете тук. И като наредил на множество да седне на тревата, и като сел 5 хляба и 2 риби, погледнал към небето, благословил ги и разчупвайки ги давал на учениците си. А учениците на множеството и яли, всички са наситили. А тези, които яли, били 5000 мъже, отделно жените и децата. Това е приказката. Пред нас се ширна полето и ветрецът ни донесе неговата сладка, широка и тиха до неуловимост песен, в която трептеше светли и звон на стадо, жужене на пчелици, мили трели от овчарска цафара, еднообразно дзикане на щурци. Всичко това се носеше и разливаше празнично в топлия въздух на деня. Полето, каква необятна, равна, зелена и спокойна картина. Отворило широки обятия и легнал като млада майка под лазура на чисто и дълбоко пролетно небе, разнежено под ласките на слънцето. Нейде се подема, широко като полето, моминска песен, прокърти и примре от възторг. Близо край пътя, ореровката земя млад селянин, съблечен по ръкави. Едри бели като сняг волове теглят работа. Той крача умерено след него. Маха дългата копрала, гледа черната брезда, която чертае в ровката пръст. Подвикна на воловете и мечтае златни полски мечти. Беше тъмна есенна утрин. Духаше прохладен вятър и намиташе опадалите листа на дърветата. Мъглите заболиха планински върхове и се насочиха към равнината. Вратата на житнитата скръцна и се отвори. Влезе сеячът. Той носеше едно кринче и 3 празни чувала. Наведе се и почна да гребе житните зърна. Шибна конете и подкара чувалите на голямата нива. Какво ли ще правят с нас? Ще ни заровят земята, в черната земя ще потънем. Земята ли? Както и в земята? Ние не искаме да ни заровят. Ние сме живи сърца. Земята ще измрем до едно. Преди да ни заровят, трябва да ни попитат съгласни ли сме. Ние не сме съгласни! Не бойте се, няма да измрем. Бъдете търпеливи и чакаме да видите какво ще стане. Дълго лежаха заровените зърна в чернозема. Тихият есенен дъжд намокри нивата. Влагата проникна надоле и намокри ризниците им. Те се изплашиха и прошепнаха: Свърши се! Ще изгнием! И почнаха да се подуват, набъбнаха. Ризниците им захванаха да се пукат.
Но щом напече слънцето на сиромашкото лято и цъфна кърпи кожухът, зранцата се превърнаха в нежно-зелени стръчета. Източиха се нагоре, разбутаха меката пръст и си показаха връхчетата. Добро утро! Колко сме много! Милиони! Ние сме повече от звездите на небето! Ние сме повече от дърветата в гората! Казаха си лека нощ и заспаха. Когато се събудиха, видяха, че белия сняг го няма. Мътни ручи се спускат надоле към голямата река, а от южните страни са пристигнали крилати гости. Житните стръкчета оживяха и се размърдаха. Слънцето ги напечи хубаво, вятърът почна да ги люлее, а старата круша им се радваше като майка. Една сутрин самото достърж се похвали. Хей! Хей, мълчукани, знаете ли, че и аз вече имам едно коленце? Ого, ние вече имаме по 2 коленца и скоро ще вържем класове. Додето крушата налее плод, житните класове станаха високи до пояс и почнаха да се класят. А когато месец юни пристигна с стоманен сръб на рамо, те се дигнаха над пояс, напълниха класовете си за зранца, нежиха усилите си и започнаха да зреят. Моите зърна ще станат едри като лечници. Почакайте и ще видите. И като орехи да станат, пак нищо няма да се получи. Защо? Защото един клас кампания пълни. Когато здравите житни класове озряха и зърното им се изпече, пристигна жатварка. Тя обръсна зрялата нива за един ден, навърза стръковете на снопи. Сеячето дели най-здравите и чисти зранца за нов посев и заминаха към мелницата. Там те ще се превърнат на меко като помогръшно, а хлебарят от тях ще изпече бели пшенични хлябове за целия български трудов народ. Това е сладка пита, сладка погач с бяла кърпа върху нея. Първото парче е за Богородица и младенец, а второто за детето. Тази питка е за прохождането. Нарича се прощапулник. Върху й е отпечатана стъпката на детето. Тази питка е при сватба. Младоженците ще разчупят хляба и ще се захранят един друг. Това е бъбовица. Замесени с мълчана, да, от най-младата булка в семейство. За бъдни вече. Това е великденска пита. Наречена е великденски кравай. Този хляб е за тайнството свето причастие. На тайната вечеря сам Господ каза на учениците си: вземете, яще, това е моето тяло. При смърт се вари жито. Житото е символ на възкресението. От семето, което се посява, ражда цял житен клас, потомство на семейството. А от житото се прави хлябът. Той е нещо свещено. Той е душа. Аз слушах и мислех, ето ги тези деца на полето, с чиста птича душа, неразмотана като нашите, все така отворена, като книга пред очите на Бога. Хора, трудещи се, които не знаят тъкота, от скука не страдат, от душевна пустота, чието трудни дни са благословени, от сутрин до вечер, защото търсят с вяра небето, уповават се на него, тръпнат пред наближаването на нещо по-хубаво. Пред мен се ширеше и смееше полето и ветреца донасяше неуловимата негова песен.